Здравейте и добре дошли! Аз съм Раница Барболова, опитен астролог с дългогодишна практика. В моя канал ще ви водя през света на астрологията и други духовни науки, за да ви помогна да откриете отговорите, които търсите. Астрологията е моето призвание и през годините съм помогнала на много хора да намерят своя път, да разберат по-добре себе си и света около тях. Вие сте на правилното място, ако търсите яснота и дълбоко разбиране. Астрологията е древен инструмент, който може да ви даде отговори на въпросите, които ви вълнуват. От любов и взаимоотношения до кариера и личен път. Тя разкрива скритите модели на нашето съществуване и ни помага да видим по-ясно нашите силни и слаби страни. Всеки месец ще ви предлагам подробни астрологични прогнози, които ще ви помогнат да се ориентирате в енергиите на планетите и да вземете по-добри решения. Аз ще ви подкрепя в този процес. Освен астрологията, в нашата общност ще изследваме и други езотерични науки, като Таро. Таро е прекрасен инструмент за моментално прозрение и насока, особено в трудни моменти. Ще използваме картите, за да намерим конкретни отговори на въпросите, които ви вълнуват тук и сега. Но ние няма да спрем само с астрология и Таро. Ще разгледаме и други поддуховни практики, като медитации, рейки, за да ви помогнем да постигнете по-емоционален и духовен баланс. Всичко това ще ви води към по-дълбоко разбиране за живота. Този канал и общност са тук, за да ви помогна да намерите отговорите, които търсите. Дали чрез астрологията, Таро или други духовни практики, ще откриете яснотата и спокойствието, които ви липсват. Заедно ще разчетем посланията на Вселената и ще се насочим към висшето знание, което всеки от нас търси. Аз съм тук, за да ви подкрепя на всяка стъпка от този процес. Независимо дали сте в труден момент или просто търсите насока, ще ви предложа практични и приложими съвети. Ако искате да научите повече за астрологията, Таро и как духовните науки могат да ви помогнат да изясните пътя си, абонирайте се за моя канал. Ще имате достъп до нови прогнози, практически съвети и духовни насоки всяка седмица. Нека заедно открием отговорите, които търсите. Вселената има много какво да ви каже. Нека заедно разкрием нейните тайни. До скоро!